подкрепата на майка ти е била много важна в живота ти. Ти сега, като баща, също трябва да запишеш Тара Кисорая на някакви спортове. Мислил ли си върху това в какво искаш така те да се развиват? Определено има някои основни неща, които според мен са в основата на в основата на уменията на един възрастен човек, който трябва да ги има. Те трябва да знаят как да плуват, за да познават и тази част от света, която е свързана с вода, водни спортове, лодки, пътувания, гмуркания, нали. Заобиколени сме от всякъде с вода, така че не искам те да имат страх от водата, така че искам да имат едно много прилично ниво на умението да плуват. Дали ще бъдат състезатели? Да, бих се радвал в някакъв момент да бъдат и състезатели в този спорт, защото има много голяма разлика между човек, който може да плува добре и човек, който е бил състезател. Състезател има съвсем различна връзка с водата и съвсем различно усещане за себе си, когато се намира във вода. Другото нещо, което пък от страна на Мила е да по някакъв начин да ги запишем на гимнастика или такъв спорт, който да имат пък повече усещане за пространството. И за, може би, флексибилност, нали? Да, много е общо, нали, цялото нещо, но в някакъв момент се запишат на гимнастика. И не на последно място на бразилско жужицу. Това е изключително най-препоръчвания спорт за деца. Момчета и момичета. Контактен спорт, много е динамичен, много е отборен спорт, изгражда усещането първо за индивидуалност, второ за начин, по който твоето присъствие влияе на другите хора около теб. Нещата, които не се приемат в една зала по жужицу е закъснението, да стъпваш с мръсни обувки да стъпваш с обувки като цяло на матовете. Има иерархия, има човек, който всички стоят и слушат, те трябва да се научат да слушат авторитет, да се вслушват в авторитет, да следват инструкции от хора, в които те вярват, за да могат да станат и така дисциплинирани деца, а не да са разхайтени. Добре, дисциплина. Това е едно от нещата, които искаш спорта да ги научи. Кои са другите неща, които искаш спорта да ги научи? Ако трябва да кажеш 3 неща, които искаш спорта да ги научи. Така, може би на първо място е, че в момент на трудност не трябва да се предават. Във всичките спорта имаш момент на изключително голяма трудност, в която ти буквално се изблъскваш със своите лимити. Единият вариант е да се откажеш в момента, да се откажеш от състоянието, да тапнеш, да спреш да плуваш бързо или какъвто да е форма на отказване, не трябва да бъде в уравнението за тях. Това е нещо, което аз съм получил като спортист в трудни ситуации да търся решение, не да търся начин да се отказвам. Друго нещо, което искам да ги научи спорта е просто да използва тялото си по най-правилния начин. Тоест ние имаме прекрасно нещо, което е тялото, те са живи и здрави, да, просто трябва да могат да го използват според мен по най-правилния начин. Имаме изключително много капацитет. Човек, когато е силен, мобилен, подвижен, може да прави много повече неща, от които може да прави така човек, който не е натрениран.